Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Ниля Ангела Маринова, от град Русе съм. В село Бъзън живеем. Така. Имаше проблеми с детето? Да, имах проблем с детето си. От една година не могат да открият диагнозата, нали? Но съм го носила и в София, и в Русия. Бяха ми казали, че е имал изкуствен бронхит. Така. Може да се наложи, нали, да се превърне в астма. Ага. И постоянно направихме му два теста, два пъти. Ага. Тестовите показаха отрицателно, нали, че няма алергия нито към въздуха, нито към бронхита, нито към праха. И така, два пъти, нали, на два доктора. Да. Системно съм го носила, нали, процедури тяхни, нали, съм изпълнявала, но никакъв ефект. Никакъв ефект. Никакъв, да. Накрая реших да дойдеш тук. Реших да дойда при вас, да. Какво направихме? Ами, прегледахте го, изписахте му един сироп и едни капсулки. Значи, мога и да ви кажа, че аз днеска се върнах от Швейцария, един месец ма нямаше вкъщи, да. И го гледа чужда жена. Така. Още на втория ден, когато звъннах по телефона, кашицата му беше спряла. На втория ден? Да, на втория ден. Ви поне бяхте очевиден с каква кашица аз дойдох. Да. Детето беше с кашлица. Да. Спрях всички лекарства, всички видове там мазила, капсули за носа, хрема и така нататък. Детето ми го намерих здраво вече. Да, здраво. Много ти благодаря за този запис. Ще го пускам на други хора да видят, че ние може да лекуваме с билки. Да, разбира се, много съм доволна. Много съм доволна. Знаете ви, аз какъв стрес бях изпитала, нали, това да ви кажат в очите, че може да се превърне астма, и то професор, който е професор, нали, специално се лекува деца от алергии. И да се молим на Господ да ни стане по-зле. Добре, докторе, вие няма ли да ми излекувате това дете? Няма ли надежба някаква да се излекува това дете? Молете се само да ни става по-зле. Кажете ми, на кого да вярвам? На билките? На билките.